Какво е общото между роботиката и безопасността на храните? Може би смятате на пръв поглед това за невъзможна комбинация, но в следващите минути ще ви убедим, че общо има. Надя Томова трябва да е на пряката ни линия. Добро утро, Надя, здравей! Добро утро, Жени! Намирам се в училището по роботика в София. Както виждаш, тук в момента кипи страхотна подготовка за това, за едно състезание, което предстои съвсем скоро. За това какво е това състезание и какво е общото между храните и роботиката, ще ни каже сега Кирил Митов, преподавател в училището по роботика. Добро утро! Добро утро на всички! Кажете сега, какво е общото между ето тази цялата тук машинерия, която виждаме, която отбор пандите в момента реализират, и храните? Идеята на състезанието е да събуди интерес децата и да ги запознае с проблеми на човечеството. Тази година проблема, който се разисква, е проблемът с храните и с здравословното хранене. И с различните съставки на храните, доколко са отровни и така. Нека да кажем само, че националното състезание по роботика, което предстои, е част от голямо международно състезание, което е страшно реномирано, доколкото разбрах. Да, значи общо са 19 000 отбора в 56 държави. Тоест в България го правим за първи път и е много радостно, че успяхме да съберем 11 отбора, 80 деца и те, победителя, го пращаме на полуфиналите в Европа. Добре, това, което виждате в момента, е работата на отбор пандите. Аз сега идвам тук при техния капитан. Мишо, здравей! Кажи ми сега тук, докато работят твоите момчета, какво е общото между храните и роботиката? Защо тук става въпрос за храни, като виждаме наистина роботика? Тук става въпрос за различни задачи, които са свързани повече с роботиката, но и участие с храните. Най-вече виждаме риби, бактерии, царевици. Нека само да покажем. Ето ги там рибите. Те са едни съвсем истински риби. Ето го нашия робот, който извършва действия. Момчета, давайте, показвайте как се случват тук нещата. Ето тук имаме зеленчуци. Може да видите, имаме морковчета, доматки. И какви са сега целите на вашия отбор? Трябва да направим за максимално кратко време, да вземем максимално точки. Като всяка задача дава определен брой точки. От няколко точки до близо до 15 точки. Какво правите в момента? Ето това какво е? Това точно. Се опитаха да съберат рибите, но пуснаха програмата за комбайна. И как се събират рибите? Я да видим сега. Сега ще видим. Тръгва робота и какво прави? Това сега събрахме 3 риби. Това какво означава? Това означава, че не получаваме точки за последната 4-та риба. И сега ще се опитаме отново. Момчета, каква е целта на състезанието? Да реализираме максимално брой задачи, така ли? Да. Колко са задачите тук на терена? Дай да ги преброим. 1, 2, 3. Много са май. 10 задачи имате. Максималният брой точки е 400. От всичките задачи. 19 задачи в една програма има, така ли? За колко време трябва да се изпълнят тези задачи? 2 минути и 30 секунди. Това е страшно малко време. Малко е, наистина. И вие как се справяте с тази работа? Горе-долу. Горе-долу, добре. Аз искам сега да попитам ментора на отбора. Моля те, елай ми покажи сега как се случват тези неща. Как решаваме задачите? Как се случват така, че да може това тук устройство, направено от момчетата, да дойде и да вземе рибите. Това се прави от програма, така ли? Да, значи идеята е, че роботът се програмира от лаптоп, обикновен. Има език за програмиране, който е специално направен за деца. Както виждате, тук има с картинки. Не е нищо сложно. И децата го програмират, пращат някакви прости команди към робота и след това той ги изпълнява. Идеята е, че трябва да са точните команди, за да станат точно определени задачи, както в случая. Момчета, вие от колко време се занимавате тук и идвате в училището по роботика? Една година. Една година. И за една година май доста знания сте усъвършенствали и сте придобили, ми се струва. Аз идвам повече. Аз съм още от основаването на училището. Идвам на занятия. Само да ви питам, сами си измисляте цялата програма, задавате стойностите, които трябва да влязат тук в компютъра и оттам да бъдат предадени пък на робота, така ли? Да, измерваме. Има програми, с които измерваме стойността, колко градуса да върви напред или назад. Я кажете, какви са ви оценките по физика? Нямаме още физика. Нямате. Мишо, а ти? Само шестици. Само шестици. Сигурна съм, че си отгоре додолу пълен са шестици. Учителите какво научават от тебе?
Не учат от мен, но аз уча от тях сериозно. Сериозно. Като гледам, сериозно си се постарал. Един въпрос много бърз и към Мария. Здравей, ти си единствената дама, която днес ни удостои тук с присъствието си. Какво завладява една дама да дойде тук и да се занимава с роботика? Човек се учи да работи в отбори. Това е нещо много важно, което остава за цял живот. Твоя робот е ето този, нали? Да, ето. Успехи на твоя отбор пожелаваме. Само един последен въпрос. Как може едно дете да дойде и да започне да се занимава с роботика тук при вас? Първата ни цел е да популяризираме роботиката, след това могат да посетят сайта, могат просто да потърсят училище по роботика и да се запишат за участие в занятията. Оттам нататък следват вече всички състезания, демонстрации и цялата дейност на училище по роботика. Няма някакви специфични неща, които трябва да усвоят? Не, значи не ги изпитваме, не правим входно ниво. По-скоро трябва да имат интерес, трябва да имат ентусиазъм. Всичко останало може да ги научим ние. Добре, момчета и момичета, ако ви е интересно и ако искате да се занимавате ето тук с тази дейност, заповядайте в училището по роботика. Благодаря ти, Наде, и на теб, и на хората около теб. Звучи наистина интересно, изглежда интересно, със сигурност ще има и зрители, които ще се запалят по роботиката.